все още не е поискала помощ от механизма за гражданска защита на Европейския съюз, който позволява да се компенсират поне от части щетите от наводненията. Страната все още разполага с време да кандидатства за такива средства. Взема се решение, като се отчита размерът на бедствието. Сумата се изплаща на държавата еднократно. Това коментира Европейския комисар за околна среда, океаните и рибарството Виргиниус Синкявичус. Изплатената сума Синкявичус поясни, може да се използва за различни разходи, например за инфраструктура. Имам информация, че 12 моста са разрушени по време на наводненията. Това е инфраструктура от критична важност. За това се надявам, че България ще се умее да използва механизма за гражданска защита на Евросъюза, заяви той. Не можем да обвиняваме промените в климата за всяко едно екстремно метеорологично събитие. Много често държавите членки обаче закъсняват с инвестициите в превентивни мерки, отбеляза още еврокомисарият. Русия предложи на Пхенян да изпрати Северно Корец в космоса. Според агенция ТАС предложението е било направено по време на извънредното посещение на Ким Ченун в руския далечен изток, където севернокорейският лидер се срещна с руския президент Владимир Путин и заедно с него посетиха космодрума Восточни. Говорихме за това, че ако севернокорейската страна пожелае, е възможно да се обучи и изпрати в космоса севернокорейски космонавт, заяви говорителят на Кремл Дмитри. Ако Пхенян приеме, това ще бъде първият севернокореец, достигнал до околоземна орбита. През 2008 година ИСО Йон стана първата южнокорейка, която направи това, когато излетя на борда на Руски космически кораб съюз за мисия до Международната космическа станция. Българската космическа компания Ендуросат ще участва в разгадаването на тайните на Слънцето в рамките на съвместна мисия с НАСА. Специализирана в областта на наноносителите, тя ще съдейства за изпращане в откритото пространство на ценна изследователска апаратура, чрез която ще се извършва същинското проучване. Хайтек мисията се казва Падре и цели да даде по-добра представа за активността на Слънцето, слънчевите изригвания и космическото време. Едно от особените предизвикателства на тази мисия е, че спътникът Ендоросат трябва да се върти с постоянна скорост, докато прави измервания. Изстрелването е планирано за 2025 година. Принцесата на Уелс добре знае как да общува с деца. Виждали сме как Кейт Мидълтън запазва спокойствие с немирния Луи по време на публични прояви. Преди обаче да видим хладнокръвието, което и помага да се справи с най-малкото си дете, съпругата на принц Уилям беше заснета да използва един прост, но ефективен трик с другите си двама наследници. Тази техника доказано предотвратява нервните изблици при малките деца. А тя се състои в това да приклекнем на тяхното ниво. Това малко, но трогателно движение ще позволи на детето ви да разбере, че му обръщате внимание, като същевременно го насърчавате да ви слуша. И така ще успеете, както и принцесата. На 14 септември отбелязваме един от големите празници в християнския календар – Въздвижение на Светия Кръст Господен. В този ден популярен като кръстов ден църквата приканва вярващите да се поклонят на кръста, като оръдие на Христовата победа над греха и смъртта. Поклонение на кръста Господен се извършва още три пъти през годината. На третата неделя от Великия пост, наречена кръстопоклонна, на Велики петък и на 1 август – по традиция, много хора се считат да посрещнат празника и да се помолят за здраве в местността Кръстова гора в Родопите, където се вярва, че е заровена частица от разпятието. Вярва се, че когато човек спи на открито на Кръстова гора, Господ лекува в съня му.